Законю дайде. Тя ще снима. Не, аз искам да не смукнем. Чакай, какво на ние да? Какво има да? Няма да не е. Къде е бебе? Пак на бебе? Ако вънки ти тата ли нещо? Тя ще повърне, аз я размятам, като на едни. Няма душко, да. Да, и да, да не е глупава. Няма, пили, няма. Къде си погледни малко и носа. Е, готово. Се разминат, видите, се разминат. Ушите, къде съм? Бебето, ушите, къде съм? Къде съм на бебето, ушите? Бебето, пойте. Хайде да ходим от отскър. Кой сейчас мама? Да я сяпка, послушай. Ты сейчас целую паузу отпушил.